Ето. Снимаш ли? Да, това е продължението. Добре, айде идвай. Зарежи дървото. Сега няма го вземаш. Но... Идвай. Дървото ме обича. Ще трябва да строим. Идвай. Много тъмста. Ага. Мразя тъмнината. Ето тук ще живеем. Идеално. Вече имам планове. Ще сме планинци. Колко даже намеря. Гачи! Мой, Нали? искам лева. Аз видя ли, аз копая и всичко намирам. Всички събирам, поръчки намирам. Не бе, кол събирам, айран намирам. Виж, кол събирам, айран намирам. Чай да направя точно, бе. Ама не дей копай така грозна дупка. Бе, Зевс ме е научил да прави такива дупки. Един стак точно ще се направя. Така. Тук ли ще да не говорим живеем? глупости по време на клипа. Айде да не говорим глупости по време на клипа. Ще сме сериозни. Ще сме сериозни. Каква Добре. метриката? Efficiency, добре. Така. Стартер. Чай, държиш ли нещата? Чакай, кит. Кит, дона, китови. Добре, махни се малко. Стартер. Махни се. Добре, няма да живем тук. Тук ще живеем, бе. Спокойно. Чакай малко да го скрим ти място. Не бе, не го крий, не го крий. Аз имам вече план за криене, спокойно. Аз съм измислил всичко, Ама то брат. трябва да го ресним, защото и ще отпретендим. Да, ще го реснем. Ще го реснем за всеки случай сега. Ела сега горе, не дай копай надолу. Ама махни си паклата. Бе, за коста. Защото това място тук ще го запълним. Не ми трябва. Така. И да, хора, може да правя стримове, ако искаш. 2 Може, часа. може. Може, да. Не е изключено. Но трябва да имаме свободно време. Да, и аз трябва да имам. На тук няма го обичавам, защото там излиза от планината. Да, почвай да правиш честове глупости. Толкова ще е красиво, че няма да го крадат. Да, бе. Ама едва ли. Ти нямат сърца. Не натам, не натам. Чакай. Това тук го махаме. Бате, арида от обсидиан, бе. Не, обсидиан ще бъде грозно. Не бе, станите. Не, няма ли. Арида, то трябва да е укрепено. Нямаме толкова обсидиан. Ще щупим помолим. кирпите. Ще помолим. Ще Кой си ще менкаме нещата. Кой ще ни даде обсидиан? Плиз. Напиших и на YouTube. Ама трябва да свалиш броните, да ги сложиш в чест за всеки случай, че не се знае. Да. И трябваше да напиша как беше на английски, ин Джакарло. Някакъв се тъпа. Не го приемай, не му приемай. Чакай на спаун. Да, отиди на спаун. Чакай малко да се отдалеча. Тъпаната е пътя. Аз съм главният строител. Аз разбирам много от модерните къщи. Така. Не! Хелп! Умря ли? Какво направи, бе? Умря? Да. Как го е? Защо? Мислех, че той ще се тъпа до мен, ама аз се тъпал до него. Омага, бе, брат. Поне има кит. Айде ми ти. Всички се заминаха. Абе, брат. Бате, има китове, бе, спокойно. Да, ма китовете
Само си изхъби. Нищо, карай. Поне имаш ли всичките неща, които имаше? В смисъл, Горе-долу, от сам китовете. дървото, дете си за... поне, че го дадах. Добре, тъпа се. Само де дърво много няма да ни трябва, майде тъпа се. Нека има. Тъпа. Повече не приемаш на никой. Толкова. Пържоли имаш ли? Да. Ети малко- И ти си имаш. Ети малко дърво да крафтваш неща. Вземи де. Чакай. Вземи си и колата, където почна да купаеш. Добре, а може ли сам покрива да е от обсидиан? Няма смисъл, не. Няма смисъл. Ще е 3 блокчета. После, че Не бе, е няма смисъл, няма смисъл. ще е грозно. Да бе, аз ще го направя още един-два блока. Ама. Само още един, защото ще излезе от планината. Един стак торче и се замина. Един стак торчове. Голяма работа един стак торчове. Винаги може да направим торчове. Така. Така, ти копай тавана един блок още. Окей. По-скоро още два. Не, един, някой... Да, не. Шш. И той излиза от пещерата, бат. Пещерата. Значи един блок. Ама, чакай. Да, направи го така, както казах. 3 блока, да. Добре, ти малко ми бъгна. Аз ще купая пода. Окей. Пода трябва Пода да е от дърво. Не Или, от камък. не, ако искаш от бяло и черно дърво, ама нямаме. Не, няма смисъл. Що не от камък? От камък е. Или от ония червения камък. Черен камък. Да, редстон. Не е червения, другия. Не го Гранита е, гранита. Гранит. Да, може. Нали имаше бял, сив и... Да, черен. ама нямаме толкова материали. Ще ги намерим де, нали ще купаем все пак. Хора, пишете под коментарите дали ви харесва къщата или да се преместим. Ама няма смисъл да се местим. Да. Тук е хубавичко мястото. Да, хубаво е, ама трябва веднага да направим рез. Само трябва да видя с какво се прави рез. Братва с лопата, с какво се прави рез. Тя е да напише на английски. Бате, аз не мога да пиша на английски. Тъй аз. Кой му трябва английски? Не, този път няма да му прямо, я бегай. С дърво или с камък ще го правим? Пода. С дърво, а стените от камък, а тавана от Камък. от обсидиан. Не. От обсидиан това ще стане много гоняско. От обсидиан е някакъв много гаден черен. Такъв. Аз обичам черно. Да, ама не. Няма смисъл. Той бате предния път той не беше спаунера. Той прилича малко на спаунер. Да, бе. С оная ловер. Дето. Да, лове нищо. Чакай, не го, не. Да, нали верно дърво е? Не, бе. Не, въобще не го прави това. Чакай, Искаш така? Виж. чакай сега. Аз малко усложнявам работата, ама нали трябва да е красиво. Не искаш така. Виж. Не, бе, няма смисъл. Не има. Ти какво правиш, бе? Оправям къщата. Чакай малко. Не прави нищо. Чакай. Още го мисля това. Да, иначе така ще е много красиво, ама не дей сега. Чакай, че мисля как да бъдат таваните, че са 3 блока и така. Това ще излезе от пещерата. Така. Това го запълни. Така. Ти камък, защото аз съм бъкан с камък. Айде да направим често.